Привет! Ставят 2 дена до Китай. Днес е малко тегаво, тъй като вчера се позабавлявахме. Имаше рожден ден, бях поканен. Нали, хубаво от време на време човек да се позабавлява и съответно сме задържали и вода. Което не е много, кило и половина, днеска с достатъчно течности, достатъчно кардио и нисък прием на въглехидрати, всъщност даже умерен прием на въглехидрати. Те ще си дръпнат водата и тя ще излезе до ден и половина. Обаче това не ме притеснява, това където отиваме в Китай не е състезание по културизъм, това е състезание по традиционни китайски бойни изкуства, съответно подготовката тече дори 2 дена преди полета, който ще е 2 часа, някъде там. И съответно вече направих една тренировка, в момента е 3:25, тя беше към 2 часа, тежка тренировка в залата. Беше бутащ ден, т.е. гърди, рамо, трицепс. Съответно ще седна, така ще легна, ще почина 1 час, ще поработя малко на компютъра и ще се видиме после, като почвам да си практикувам формите за състезанието, което ще е една форма ръчна бойна без оръжие и една с оръжие. Специално за тези две форми аз трябва да пазя световна титла, така че подготовката наистина ще е доста напрегната, но важното е да се забавляваме. Ще ви държа в течение как минава пътя, какво сме замислили, какво не сме замислили. Отбора е компактен, но силен и съответно ще се представим много добре, поне по мои сметки. Така че ще се включа пак, като почна да тренирам вечерта. И така, тренировка номер 2 приключена. Съответно направихме си формите, направихме си кардиото, направихме си разтеганията. Тук вече подготвям националния екип. В мен е знамето на федерацията. Българи юнаци. Имах малко работа на компютъра, която ще довърша. Направихме си вечерята към 7. После направих още малко крачки да слегне храната. И утре почва подготовка преди полет, което означава багаж, валута, зареждане на банкови сметки, тъй като това е доста важно. И общо взето това е за 2 дни преди полета. Това ми беше неделята. Понеделника ще е интересен, вторник още по-интересен, тъй като ни чака доста дълъг полет и общо взето това е за неделя.